that. Здравейте, аз съм Шарлок Хексмен с Биркю и Злати и най-накрая стигнахме да направим един нещо като влог. В момента се намираме на тавана, да не се чудите къде сме и да няма излишни въпроси. И днес ще дадем бин бъза от Jelly Beans бомбонките. Няма да го правя чаленча, просто така ще си ядем и да видим кой ще има късмет и кой ще изяде. Да видим сега. Така. Аз не искам да взимам първи. Давай! Не, честно. Добре, малко аз си ядам. Стой за! Бяла! Има шанс да ти се падне. Нищо. Дай, бе, ти само нещо не беше. Само добро. Това е. Нещо бебешко. Baby window. И нещо, не знам какъв език е това. Кокос нъс. Това е кокос нещо. Абе, аре, ядем шуста. Тути фрути. Тути фрути. След това. Хубаво ли или? Какъв език пише? Сапун. Сапун? Да къде е бър? Не бе, така, такова вкус има. На сапун. Къде пише сол? Те тук е... А, по тогава. Ама явно на някакъв друг език бе, човек. Добре. Добре, добре. It's my turn. Не гледай бе, гледай сега какво гледа. Кой ти научи? Дай, по колко ще вземе? По 5 на човек или? По 5, му е по 6. Опа. Пак бела. Пак. Същото. Не бе, не бело бе, това е жълто бе. Как ще е жълто бе? Бела, бела. Дотулист! Дел път да му се пасне пампета. Айде, давай. Леле, мале. Нямаме вода обаче. Чу ме интерес. Дай бе, ама стисни се забите, не го смучи. Айде, не, война, мате! Дай бе, дай бе, дай бе. Дай бе, стане, айде бе, дъвчи. Дъвчи, нема плубание. Нема плубание. Тега, тега. Върни се, бе. Къде уйде, бе? То не е добре. Ти повреш. Ело бе. Ело бе, Васе. Ама аре бе, аре да трябва да го изядеш бе. А не да бегаш, не да бегаш. Ай, няма повече. Що няма повече? Спивако. Ни, приятно ли беше? Стига бе. То ти повръща. Стига бе, аре, прибирай се. Аре бе. Аре бе да си. Нашо снима ли? Дяло. Аре, Злати, взимай ти. Взимай не. Дано не вземем па същото, къде преди взема, ако ти беше вратително. А, добре. Мале! Защо е? Какво ли лава? О, тази ли лава там. Ама всички ли са гадни, бе? Нема неко. Не. Има, има. Това е на немски, бе, братле. А от това нещо мириша на памперс, бе. Не го разбира. Да, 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 да. Яш. Абе, нема, бе, който какво беше памперс? Да, ти, ви! По-гадно нещо ли съм при живота си. Най-се, нали твоето, да? Окей. Това е кучешка храна, мисля. Да, не, супер! Не, не, не. Да ти лъхне! Аре. Чекай се, е мой ред. Никакъв късмет! Къде ли, мале? Не знам, това е на немски пише за тук, къде знам какъв. Ау, по самия мирис. Просто ужас късмета. Значи. Значи. Нещо на барбекю, обаче не знам, ще е на барбекюто тук. Довиждане! Довиждане! Ау! Ау! Ама гледай какво бавно ти е. Ама сега сте провали на бако, бе! Не бе, не стъпай там, бе! Добре. Мой ред, разбъркай ми ги. Що? Да разбъркай ли те? Не гай, изядеш. Той че колобия там. Аре бе. Леле, пак бела! Такова чудо не бях ял. Пак ми бела. Май, това е огадо. Това да, моето ако бех те хапнали, о, твоето нещо не е сравния с мой. Ага, да ти дам памперса да видиш. Това трябва да е вече вкусно. Това е третата бела. Знаеш какъв остър вкус имаше, бе? Трябваше на двора, бе. Трябваше вода, човек. Леле, сапун! Леле, мале, стига, бе! Сапун е супер, бе. Кой е? Седи, седи, мисли, бе! Сапун е добър, бе! В сравнение с моите, аз преди сапун е добър.
Ти тръвал това. Ти повръща това. А шо е тути фрути? Е, това е убаво. Не знам моето какво беше тути фрути или тути фрути с паршова. Човек, няма ли нещо хубаво в тия, бе? Ау. Ужас! Кой ти ли така смърдиш? Да! А после ми викаш хубав сапуна. Не бе, некои смърди тук на храна нещо, на кучешка. Я. Yeah. Това съм я. Я. А я смърдим на онлайна. Давай, давай. Не, не. Ще това бе, човек. Айде, аз я... не мога да го... То може да се усети по... Не, не, не. Не, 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 а моето го усети. Моето също го усети, хаба. О, давай, бай, кога ще поверим. Айде, айде, айде! Двасета нещо легенда. Дай, отвънка! Аре, че стърчиш, ама приготви се бързо. Стисни го само. И не на краните заби, да не ти остане на мене. По-бързо бе, така че го седиш по-гадно. Леле, мане. Леле, мане. А жестоко ли е? Жестоко ли е? Штуе, бе, штуе. Штуе, каже. Е, е, е. Да ти е сплю почти цела, заедно. Не. Шетва. Што беше? Што беше, бе? Те оранжевите са, господе ги прокалне на букви. Ужас, аз те подред бели мари. На мене сигурно ми беше пилшвиц. Давай, давай. Идвай тук, идвай. Само се молим да не бе оранжевата. Само се молим оранжевата не бе. Злати аут. Не, не, това е брутално направо. Зелена. Спасен. Аз не си представих, че може да е толкова отвратително. А ти викаш... Това сигурно е жабурняк. О, на тези зеленица най-лова и аз прочетах отзад. Има с трева и с... С трева съм аз. Имаш и с лимон. С лимон на трева. Това, това, да, то, той яде всичко, всичко измета. Значи колко това ти е второ, която ще глътнеш. Не е пара. Не е пара. Трева отвратително. А, трева е по-добре от това, бъде. Не е пара, много по-добре. Това е вас, аз ще повърнем, сериозно. Тревата си окей. О, бей! О, това е преди аз ядох, са че виж, са че виж. Не, мале. О, вау. Розумко. Са че виж, са теги пет, да, това е отвратително. Изяж го цялото, бе. А, ме. Мале. Стисни стабилно. Аре, бе, стисни стабилно със задните зъби, да ви после. Там да ти остане. А, добре. Да ми стане, да ми стане. Не, на мене и са се борих първи с омраза. Та ли ще ми е последна и плоча, няма да ядем един? Ай, плоча една плоса. Аре, сегаш. Аре, бе. Стисни. Стисни, бе. Хубава ли е? Ще е това? Не дам сладко. Сладко? Колко са, бе? Не колко, бе. Я няма да ям, бе. Усеко има по едно такова добро, смисъл да не ти е... Сладко или просто... Как че има добро, бе? Има, има. Има. Това е на немски, не знам какво. Има хубави. Дай, бе. Не, па сапуно тревата не бе. Да, бе, сапуно. Ще ядеш още? Дай, бе. Дай, последна на тези. Ти ли сега, че повръвам да кажа. Я съм изял три вие. Опа! Опа! Пак зеленото. Е, зеленото е лобово, що? Е, що? Едното е с трева, другото е с лимон. Преди му беше трева. Сега че е сигурно лимон. Они колко са? Две ли са? Май па нещо като трева, или това е лимон? Не можеш да усеща вещите. Последната бомбонка. Аре, се подгадвам. Дали ще поворам, човек? Леле, мале! Оооо, я това май приядох такава лилава. Я ли ядох лилава? Да, това беше на земя, на кучешката храна. На ауу, са че ти ареса, ако е кучешка храна. Последна бомбонка. Е нещо пудинг. Може кафете е нещо. Не, пише пудинг и нещо how the future. Няма, не знам. How the future. Да. How the future. Е това бе, how the future. Пудинг, а? Е това бе? Не знам. Ама гадно ли е, хубаво ли е? Окей, но... Пудинг е. Пудинг? Значи... Дай още една, бе, дай по... Е, бухуци, зядох си те бухуци, аз, бе. Аре, още на земи си те. Бе, бе. Аре, бата, тъпно да има... Зядох хуайната, аз. Да има кулминация, бата. Аз съм с две хуари. О, бебе, погледни. Ще това, бе, оно е жатасало с... Зелено с точки. Мухъл. О, бебе, това че е опасно. Това е нещо тегало. Това го ядох там при кога? Земята. Значи ти една хубава ти направо си яот. Ти сядах три гадни. А, човек. А и земята не е хубава? Лукъм, лукъм. Мирише на земя. В
верно мирише на земя. Седно долу от градината. Верно, седно от градината си. Чай, последна. И приключваме. Абе, моето, нека си наповръщаме и във вкус. Лале! О, твоите приятели. Каре се да ме гадното, бе. Е, да, да, аз взерох си му 4-5 такива. Аз един сапунито да купе. Ама това е жълто, бе, човек. Как че е жълто, бе? Жълто е, бе. Не е жълто, бе. Ако му има бело и жълтини, кава кога къде я яш? Ще е това. О, не. Айде. Ау, здъвствай. Стой тук, бе. Не! Брутално е тук. Че колабира. Колабира бърже, бе, малко. Вратата са взели. Колабира. По вратата ли ще удари? Благодари се вратата. Удари ли се, бе, Васил? Да. И беше да колабира, падна и... Смазах си пръстите. Ела, седни. Ужас. Това беше моето отвратително ушно. Ама вие сте много дуби, бе, на мен дръжте, бе, мале, как се смазах. Ох. Подържаме те малко. Да, лигата. Да видим дарича. Еми хора, това ще бъде всичко от това видео. Надявам се да ви е харесало и искате още такива влогове. Ако искате да, да гледате нашето мъчение, просто харесате този клип, посетите в коментар и се уморите за нашия канал, за да ви следите всеки ден. Бурчат на нашите, те си на следващия клип. Чао!